Дай Боже. Благодарим. Чухме изпълнение на Ханс Хоаким Капс от Александър Стайков, Стоян Забунов и Добромир Колев, ученица в музикалното училище Панчо Владигеров с ръководител Симона Маринова. Браво! Добър вечер на всички. С това дадахме старт на нашата вечер. Каня Диана Саватева да открие нашето представяне. Като господин Пенерски малко ще закъснее, това право принадлежи на него. Аз съм гост на тази вечер, както всички вие, както всички, които сме тук, и много се радвам, че двора на нашия любим писателски дом е пълен. Както днеска споделих, списание Море е марка. Море е марка, която е създадена през годините и в която са инвестирали емоции и опит много поколения писатели. Хора, пред които ние можем само да се възхищаваме и да им благодарим, че са направили това. И в този смисъл тази марка, този културен бранд, част от културната идентичност на Бургас е по-голям от всяка една отделна личност. И наше задължение е да го запазим като марка и да му дадем възможност да се развива и да диша. Това, което в момента се случва, е представяне на втори брой за 2024 година на списание Море. Казвам го не случайно, защото той излиза с нова графична визия. Благодаря на Дени, че помогна на екипа. Дени, стани да те видят. Тя е възпитаник филиал на Художествената академия, нали така? Изключително много държим на това партньорство с Национална художествена академия. Тя е завършила точно това и така внедри своя опит и своето въображение в създаването на една по-различна визия. Разбира се, по-различна е концепция като съдържание, което дължим на Добрина и на Бина. Позволявам си да ги нарека с първи имена, само защото те са ми много близки и като приятелки, и като автори.
Аплодисменти за доктор Топалова и за Бина Каус, поетеса, автор, защото те свършиха много сериозна работа. Те са в началото на процес. Всички ние сме в началото на процес. Не знам как ще изглежда брой 3 за тази година, но при всички случаи то ще носи нещо от миналите години, ще носи нещо и от това списание, което държа, и ще си търси своите посоки. Защото нищо не стои на това място. Аз специално благодаря, че тук сред нас е Недялко Йорданов, Ваньо Вълчев. Не виждам Керана. Да, Керана я видях, но не виждам Симеон Димитров. Да, Керана, благодаря ти, че си тук. Да. Да, не, аз много държа на всички хора, които дойдоха тук. Няма да кажа имената на всички, но за нас е важно това присъствие, защото то всички нас ни прави участници в този процес. И ние сме тук, освен да благодарим на нови управителен съвет на Бургаска писателска общност, освен да благодарим на редакторите, които се справиха с тази трудна задача, на Дени, която предложи нов графичен дизайн, ние сме за това и да кажем нашето мнение. Кое е добро, кое би трябвало да се промени. Нека да бъдем благодарни към всички, които до сега са работили. Ето тук сред нас е Роза Боянов, който е председател преди в доста дълъг период на Бургаска писателска общност. За съжаление го няма нашия приятел Росен Друмев. Дано това, което сме направили, са направили редакторките, му хареса. Нека да бъдем добронамерени и същевременно с това да се опитваме заедно да намерим вярната посока на наистина едно списание, което е част от културната история на града. Щях да говоря малко, но явно не мога. Благодаря ви. Така. Скъпи гости, приятели и колеги, добре дошли от мен и от Добрина на представенето на нашия първи брой на списание Море. След безпрецедентно начало и много работа, сега и ние сме доволни от крайния резултат. Нашият стремеж беше списанието да остане вярно на началото си, да бъде динамичен разговор за литература, за автори, книги, да показва и дебатира за идеи и тенденции. И още нещо особено важно за списание Море от времето на създаването му. В крайна сметка, то трябва да дава изява на таланта. Но ако желаем да останем верни на високата традиция на Море, нека се позовем на едно изказване на професор Калин Янакиев. Цитирам: „Интелектуалецът е безспорно сериозен. Поради тази причина е морален авторитет“. Край на цитата. Надяваме се всички ние да бъдем високо отговорни и самовзискателни към себе си и това, което пишем и публикуваме. В началото на това книжно тяло стоят иконите на бургаската поезия, имената на светлата традиция от миналото Христоф Отев и Петя Добарова. Ние наистина се движим по посоката традиция, съвременност, бъдеще. Стремим се да изразим собственото си разбиране за културните времена, да припомним това, което е създало високото минало, да обхванем по възможност разнообразното лице на настоящето, добрата литература с многобройните естетически идентификации на творците, с богатството от стилове и почерци, както и да надникнем чрез най-младите към бъдещето. Като този град на този бряг, изписание Море винаги е било отворено към света. Такова и трябва да бъде, готово да сподели посоките на света, да покаже и автори извън границите на българския език, да се вълнува от изкуството в най-космополитния смисъл. Така виждаме бъдещето му ние и ще се стремим да следваме тази линия. Списанието е оцеляло, защото е съумяло да изрази духа на времената, непрекъснато променящата се територия на културата, която пулсира със свой собствен пулс.
И ако имаше време, когато много се говореше в началото за концепция, то сега казваме, че всяко пълнокръвно движение в литературния дискурс, всяка съзидателност и хармония в културата правят списанието атрактивна и авторитетна сцена и представлява моментна снимка с дълга експозиция от неговата изява. Благодаря за вниманието. Сега давам думата на Боби. Да. Здравейте. Няма много да се добави. На мен ми се иска да кажа няколко думи за това как ние виждаме нещата. Мисля, че списанието само по себе си говори, но понеже времето беше много кратко, малко екстремни бяха условията, в които се събрахме и работихме, мисля, че по-добре ще се види в следващите броеве. Повече ще се види от това, в какво ние вярваме и каква е нашата идея за това списание. За всеки случай искам да кажа, че ние твърдо държим на традицията на море. И като казвам на традицията, ние си даваме сметка защо списание Море е феномен на бургаската и на българската култура от най-тежките и времена дори. И вярваме, че така както тогава в началото това списание успява да улови пълнокръвието на многогласието в своето съвреме, така трябва да действаме и ние. Вярваме, че ако едно списание се затвори, ако стане много регионално, то се самоубива. Желателно е, като списание за литература, изкуство и култура, нашето списание, пак ще кажа, да остане вярно на онази традиция, в която до бургаските автори стоят едни от най-големите имена на българската литература и не само на българската литература. Аз се възхищавам на началото на списание Море, моите почитания към господин Йорданов, защото към всички, които са го сътворили това дело, защото когато съм отваряла тия броеве, да търся определени текстове, те са невероятна библиографска ценност. Началните броеве на списание Море, винаги много силно съм се впечатлявала от равновесието, което може да се поддържа в едно литературно издание, което е много шарено. То е много пъсто. Не само, че там има творби от различни жанрове. Той има и творби от различни аспекти на литературата. Има критика, има художествени текстове, има какво ли не. Има местни творци, има национални творци, но подбора е много прецизен. Има две прави, между които се затваря тази цялата продукция в списанието. Нямате падини големи. Не. Има един танц на хармонията вътре в издание. Ако ние успеем да постигнем такова нещо, аз съм много щастлива, защото важно е да споменем, че извън това списание останаха много неща, които можех да влязат някъде. Те ще си намерят мястото. Ние сме се постарали да го направим хармонично като книжно тяло. Дано така да ви подейства и на вас. В списанието има още нещо, което мисля, че трябва да обясня. Първо, това е списание не само за литература, а и за изкуство и за култура. Това са много широки понятия. Всяко от тях е много широко. И нашето желание е ние да покажем как вярваме, че това са широки понятия, които ние трябва да обживяваме за напред. Дори самото понятие литература е твърде широко понятие. В понятието литература влиза не само художествената литература, влиза науката за литературата, влиза критиката като междинно звено, влиза всичко. И ние искаме то да бъде богато. Това, което като на приятели ви казвам, аз съм потресена от простофилията в нашето съвремие, вече десетилетия развихреща се. Потресена съм от това колко силно пада продукцията навсякъде, във всички сфери на изкуството и колко много лесно се оправдават хората, които го правят. Ами публиката това иска. Публиката се възпитава. Тя се създава, публиката. Публиката, ако й дадеш нещо много ниско калибрено и я привикнеш на него, тя въобще няма да иска друго. То е ясно. Но според мен е много обидно да мислим, че публиката това иска. Напротив,
На мен ми се струва, че ние трябва да поддържаме достойното проявление и на трите сфери в това списание. И на литературата, и на изкуството, и на културата, без да мимикрираме. Все едно, че нямаме срещу нас хора, които имат такива вълнения.